Спешна проверка на графика за ползване на новият плувен басейн в Еленово е разпоредил кметът на община Благоевград Атанас Камбитов след сигнал от клуб GD Sport, че няма равнопоставеност с другият плувен клуб Пирин. Декларация от името на клуба и родителите на децата бе прочетена от трибуната на Общинският съвет на днешната редовна сесия. След това и кметът Камбитов отговори. Построихме го точно заради тези деца и заради техните медали. Сега сме свидетели на нещо, което не е нормално. Но разпоредил съм проверка, очаквам данните, доклада, ще вземе предвид и графика, който вие предлагате, така че да се стигне до консенсус, защото, пак казвам, ситуацията и начина на поведение, поне за мен, не е нормален. Припомняме, че басейнът в квартал Еленово бе изграден за близо една година, като подобно чисто ново съоръжение не е строено в България от доста години.